Фермерите изпитват затруднение да реализират продукцията си заради свитото потребление вследствие на коронавируса. Продажбата на пъдпъдъча и яйца става все по-трудна, коментира фермерът Стоян Попов, който вече отчита финансови загуби. Той отглежда близо 1200 пъдпъдъка в разложкото село Бачево. Преди 6 години кандидатства по подмярка 6.1 за финансиране на млади фермери. Един приятел, който ме насочи в тази тема, също така и ходех на фитнес, спортувах и нали като прочетох самите свойства на яйцата и реших да си отглеждам собствена продукция, която да знам какво, с какво се храна. Със сумата от 25 000 евро от спечелен проект, създава и развива фермата си. Започва с 150 броя птици. Заедно с безплатните услуги по мярката на експертите от Националната служба за съвети в земеделието изработват проекта. Аз съм много доволен от моя консултант, който ми обясни всичко и ми помогна много за реализиране на проекта. За документи, за самите бройки, за да насочим я там към кой да се обърна, за да ми обясни как се гледат самите животни. И общо взето това е. Самия проект го писа той. Трудно ли е с документите? Примерно, ако няма такъв консултант, да, не бихте се справили? Много. Не бих се справил сам. Много е трудно. Освен изготвяне на бизнес план, получихте ли от тях и някакви други консултации във връзка с дейността? За самото гледане на животните получих информация от... В смисъл, не точно от консултанта, ама той ме насочи към човек, който да се обърна. Основен проблем пред младия фермер е реализацията на яйцата. В България, особено тук в нашия район, е много трудно с пласирането на продукция. Повече имам, зареждам 2-3 магазина тук в нашата околия и общо взето повечето яйца се продават на крайния консуматор. Животновъдът допълва, че продава пъдпъдъчите яйца в района на област Благоевград. По думите му има стагнация на пазара заради пандемията от коронавируса. И няма пазар. Самия пазар изчезна. Хората явно нямат пари ли и гледат да пазарват стоки от първа необходимост. Това го стават по-назаден план. Фермерът обяснява, че продава само яйцата. Яйцата да продадем, това е основното при пътпъдъците. А самите пътпъдъци? Самите пътпъдъци е малко по-сложно, защото ако тръгнем да продаваме месото на пътпъдъците, нали, в голями вериги, трябва да имаме кланница, което е доста скъпичко за направа. Разходите по отглеждането на птиците се увеличават, като стигат около 3000 лева, а покупателната способност на хората е намаляла заради коронакризата. Да заплатя на работника, който е за фуража, за храната, за ток, за вода, за разходи. Стоян Попов се надява пандемията да отмине бързо и пазарът да се раздвижи. Той призовава потребителите да избират българската продукция и тази на местните производители. Директните продажби са друга възможност за подкрепа на фермерите. Надяваме се да самата продукция да тръгне, да има някаква помощ от самата държава, смисъл да ни дават нещо магазини или да ни улеснят някакси с продажбата на яйцата. А след като икономиката влезе в нормален ход, животновъдът обмисля да развие птицефермата си. Следващата крачка е да направи склада за яйцата. Попов допълни, че евросредствата са реална помощ за земеделието.